Здравейте хора, аз съм Евдесприн. Сега ще си хода на село после. Тихо, мамо. С моя приятел ще снимаме клипове на нещо. И здравейте отново, прекъснах за малко, защото мама ме викаше и продължаваме. Аз ще си ходя на село и с моя приятел ще снимаме клипове също. Тези клипове аз още, както казах в предишните клипове, нямам такива приложения. Ще снимам на игри, но трябва първо да питам един мой приятел какво приложение за да снимам. Сега в този клип ще разгледаме къщата, но тихичко. Това е коридора. Това е едната стая. Не е много интересно, ама какво прави? Вижте баня. Вижте на какъв лукс живее. Ще ви покажа, ние правим навес. Ето, отивам в мазето. Ние правим навес, като направим навеса ще снимам клипи на него. Сега тук отивам в мазето. И ще разгледам. Само ме е страх да няма мишки. Опа, чакайте. Опа, пама. Ето го тук ни е механата. Ще се очудите колко животни има в нея. Ма не истински. Тук има календари. Ето го и парното ни. Тук няма натам за разглеждане. И се качваме нагоре. Добре, значи направя нещо и ако ви се струва, че не е интересно. Ако ме ви е интересно, аз още не съм казал на хората, ама трябва да ме разучат. Да ме гледат. Добре. И това ще бъде целият клип. Ще се видим в следващия клип. Чао!